Ще падне бебето, значи какво става нашата? Айде, добър ден, докторке, добър ден. Бебето сте много модерни. Англичани. Много сте модерни, докторке. Добър ден, добър ден. Добър ден. Много сте разсърдили времето. Вчера беше хубаво. Много тежко. Сега да видим бебето. Чекай бебето, хем булка. Добър ден, ще дадем. Добър ден, той не ми го обажда. Не ми го обажда, он е тросът, значи какво да ти приказвам. Здрава да си. Айде, заповядайте. Добър ден. Майката много добре. Малко се роди. Ама бабата сериозна. Много сериозна бабата. И гледам нещата и той му дела. Че сме Нирго. Вчера са ти да тачваш. Бащата от Англия. С зор викат бабата ражда 5 килограма и половина. Някой го довършвал като помага ли някой, че голямото бие ми след мачи? Тя малка. Имаше време най-роди. Предпредица. Неща, много развито. Може да не видиш. Нека се родил сега. Да, бе. Кажете къде го роди, бе. Така. Бебето се роди, тук е има много хубава стая, ма напоредена, нагласена. Клуба, много хубава. И аз ида с зор. Викат, да тръгва от Англия, булката ще ражда. Ида аз, тя вирна на краката, главата излиза. Влизам някак за бабата с магарито, ама се много бабата, много. Живо и здраво се роди. Не, живо и здраво. Бебето и добре. Добре сте се справили. Всички документи са оправени. Сега ви чакаме да се почерпим за здравето на младото семейство, за бабата и за всички в Печин. Айде, почерпите, нали? Амин, дай Бог. Айде. До година пак. Ето би си друго бебеше. Айде, да мине майката да не секне кърмата. Айде, каката да мини, айде, бабата и мамата. Айде, всички минавайте там. Айде, бабата. Дали, ти си готова? Айде!
Добре дошли, да си жива и здрава. Дълги години още да израждаш, да помагаш, да създаваш. Айде, на тебе да ти се да още бебе. Айде, Кио! Айде! Айде! Се полива на докторката и на бабата, се полива на ръцете и бабата благославя. Хайде майката да даде бебето на... Амче станете, ма при вас и да дойде. Хайде, Мари, поливай да се умее дактора. Айде, колко капки капна, толкова деца да се родят в Дичин и 3 пъти повече в България. Ами дай Боже. Айде докторката сега, доктор повече момчета. Поливай на докторка. Айде докторке. Айде да, благославя и ти. Най-важното децата да са здрави. И майките да са здрави. Да се ражда здрави бебита, майките да са добре, родителите. Да могат да се раздани. Дай Господи. Сега да се избършат живи. Чакай да махна да имам. Разшупи, ама така разшупи. Така. Айде, Колкото за деца е направена тази питка, толкова деца да се родят по света, да няма демографска криза. Браво, браво. А Пени, вие сега се имате ли нещо към докторската или после? Може, да. Айде сега. Дани. Всички по стара традиция днеска се празнува бабин ден. Не се притеснявам да съм баба на 3 внуци, едно момченце и 2 момиченца. С гордост си нося името баба. Благодаря започвам от майка, защото всеки благодари първо на собствената си майка, че ни е отгледала 2 момичета, че е отгледала 4 внука и сега има възможност да се радва на 6 правнука. Поздравявам кметицата като стопанка на селото за това, че умее да ви сплотява, да ви събира, всички и нас да привлича, защото не е дълго времето, когато и ние ще дойдем при вас и ще се учим от вас. Поздравявам бабата за нейното усилие, за нейния свободен и младежки дух, за нейната усмивка, с която ни заразява всички, с нейната добрина и с хиляди благодарности към доктор Ангелова наистина за нейната доброта, за нейния професионализъм. Ние сме щастливи, че я има. Благодаря ви, доктор Ангелова. И преди да подаря скромен подарък, какъвто е ритуала,
Искам да поздравя всички, да ви пожелая да сте здрави, да ви пожелая да сте много здрави и да ви пожелая да носите все тази доброта в сърцето си. И само едно стихче искам да ви кажа на големия Недялко Йорданов. Какво е охолство, какво са пари? Пред светлото чувство да бъдем добри. Когато в сърцето ти гняв се надига, кажи си много кротко думата стига. И вярвай, че пак ще спечели двубоя с лошите мисли усмивката твоя. Защото макар да е жила в злото, човека все пак побеждава доброто. Благодаря ви. Днес е деня на прегръдка. Така, и още малко. Само на доктор. Скромен подарък за бабата. Не можем да подминем кмета на селото, обединителя, без който ние не можем. Заповядай да се изжива и здраве. Заповядай. И специално отношение към бати Илич. И сега още малко. Аз като все още шеф на образованието, папките да ми забравя. Да. За всички съм подготвила, заедно с колегите, разбира се, по едно мило послание. На мен ми го изпратиха, много ми хареса. Искам да го споделя с всички вас, защото на мен ми е много хубаво на село, много ви обичам. И ние така. За всички има по едно малко послание. Убедена съм, че ще ви хареса и на вас. Още един път хубав празник на всички. Благодаря. Мисля, че бабата, която има най-малко внуче в това село, и много се радвам, че това внуче и от страна на дядото, и от страна на бабата, корените му са дичински. Така, браво. Аз искам... Как тя бе? Аз съм Светла на кесетата. Девелевка дъщеричка. Борис Палацки. Искам да ви кажа, че аз също много се радвам, защото това ни е наше първородно внуче. Обаче съм си обещала на себе си, което означава, че ще го очаквам от моите синове, да имат възможности да ни дарят с много внуци, като ние също много се радваме, че сме отличени, много ни харесва това село и ще направим всичко каквото можем. Това село действително да се напълни отново с деца, както в нашето детство беше, защото сме си запазили много мили спомени, както ние като родители на нашите деца, така и нашите деца, които отраснаха тук. И много си харесваме селото и много обичаме всички в това село. Аз специално искам да благодаря наистина на доктор Ангелова за всички грижи, които полагат тук, за нашите болно лежащи родители. Заповядай. Ето това е за тебе, заповядай. И съм подготвила един скромен подарък за кметицата. Заповядай. Аз само не. Това е така да наистина да присъстваш на всички наши мероприятия. Така е. Благодаря. Сега всички сядаме и преди да се почерпим, ще има малко признание.